Сега да споменем и друг един факт, че снежната блокада струва десетки милиони както на държавата, така и на бизнеса. Най-потърпевши са транспортните фирми, чието камиони останаха блокирани в преспите. Още преди да отминала снежната буря, Илиан Филипов изчислява загубите си. Собственик е на голяма транспортна фирма и 20 от камионите му остават блокирани в Северна България. 150 евро струва на един превозвач на ден камиона, когато стои и не работи. В момента е по-лошо, защото камионите работят на място, защото шофьорите няма как да стоят на студено, което отиваме вече около 200 евро. 5 литра на час гори един камион на място, когато работи. Може да сметите, ако 10 часа 50 литра гориво са още 100 лева, още 50 евро. Огромни са загубите, са огромни. Сериозни преки загуби търпи и туристическия бранш. Предварителните сметки на Стопанската камара са за десетки милиони. Туризма има загуби. В търговията поради спадналото потребление, след като са затворени пътищата, откъснати са тези региони, там няма никакво потребление, но то ще се навакса в следващите дни. Според Камен Колев, тези загуби ще се наваксат. Не така обаче смятат от транспортния бранш, които се заканиха да протестират, като карат без винетки. Пътищата са много зле. Тази година е ад. Най-страшно е положението в северната част на България. Камиони стоят от 4-5 дена, не се оказва съдействие. Липсват паркинги, където да се пристоява при форс-мажорни обстоятелства. Това при всички положения създава предпоставки за пътно-транспортни произшествия. А всъщност колко точно ще струва зимната блокада на държавата, ще да стане ясно в края на сезона.